Здравейте, приятели! Тъй като сме в сезонът на тиквичките, искам да ви покажа още една рецепта за приготвяне на тиквички във фурна. По-лесно и по-бързо, без пържене. И съответно е по-здравословно. Аз ще направя по два начина днес. Вижте си, изберете този, който ви допада повече. За рецептата ми трябва 4-5 тиквички, които трябва да почистим и да ги нарежем на продълговати пръчици с дебелина около сантиметър-сантиметър и половина. Ето, обелих вече тиквичките и ги нарязвам. Получава се прилично количество. Ето така изглеждат нарязаните тиквички. За първата панировка ще ми трябват 2 яйца. Също така ще трябва 2 супени лъжици брашно. В брашното слагаме сол. Аз слагам около 1 чайна лъжичка. Може да сложите на вкус, колкото желаете. И също така слагам 1 супена лъжица чесън на прах. Може да не слагате чесън на прах, а да го сложите после в соса пресен счукан чесън. И разбърквам брашняната смес. И също така за панировката ще ми трябва пълнозърни сухар. Може да вземете и готова галета. И разбивам яйцето. Сухара смилам в блендер на трохи. И потапям нашите пръчици в такава последователност. Брашняна смес, яйце и галета. А по втория начин трябват ми 2 супени лъжици брашно, 1 супена лъжица червен пипер, сол на вкус и също чесън на прах. Тук само ще ги овалвам в тази смес с моите тиквените пръчици. И ги нареждам в тава, покрита с хартия за печени. Вижте как ги нареждам, застъпвайки едно върху друго, защото когато са наредени по този наклонен начин, те не залепват за хартията и се изпичат в режим вентилатор много добре от всичките страни и стават хрупкави. И също ще ми трябва олио. Ето, в тази бутилчица е много удобно. С тънка струйка може да си полее, а може да вземете олио на спрей. Също е много удобно. Накрая наредените пръчици да напръскате с олио по този начин от спрея. За соса ще ми трябва 2-3 лъжици кисело мляко. Смесвам с 1 наситнена супена лъжица копър. В соса аз не слагам сол, тъй като в тиквичките вече има. И вече готовите тиквички изглеждат по този начин. Ето, тези са, които съм ги овалвала в брашняна смес, яйце и галета. Те изглеждат така, а това са тиквичките, направени само в брашняна смес, без яйце и без галета. Така изглеждат направените по втория начин изпечени вече тиквички. Пожелавам да ви е сладко. Ако ви е харесала моята рецепта, пак заповядайте на моя канал, абонирайте се за него и ще готвим по-нататъка заедно с вас. Ще коментираме различни рецепти, задавайте въпроси и ще намерите всичките продукти с точната дозировка и целия списък долу под описанието в това видео. Аз ще напиша продукти, които са ви необходими за панировката по единия начин и отделно за панировката по втория начин. И важното е да не забравите да ги подреждате пръчиците от тиквичките, застъпвайки една върху друга, да стоят наклонени, за да не залепват върху хартията за печени.
и да останат хрупкави и да се изпечат от всичките страни добре до златисто. Печем при 200 градуса, точно 20 минутки. За днес това е всичко. Заповядайте отново на моя канал. До следващи рецепти!